Здравейте! Това е моето училище. Училището, което аз избрах. А сега искам да ви покажа защо го избрах. Заповядайте, аз ще съм вашия гид. Сега всички са в час, а ние ще надникнем при учениците от 10-ти Б клас, професия-ресторантьор, които провеждат часовете си по професионална подготовка. Работилницата ни по готварство е напълно обновена и разполага с най-съвременното оборудване и обзавеждане, което отговаря на европейските изисквания и стандарти. Сега нека видим как се справят. Тук уха е много апетитно. Казвам се Зезделина и днес моята задача е да приготвям хапки. Аз обичам да приготвям различни ястия, както традиционни, така и екзотични, с които честно изненадвам моето семейство. Не избрах професия ресторантьор, защото мисля, че готварството не трябва да е само хоби за мен, а да е моя професия. Убедена съм също така, че добрите условия, в които се обучаваме, и професионализмът на моите учители ще ни помогнат да усвоим кулинарните изкуства и да се реализираме в избраната от нас професия. Здравейте! Моето ястие днес е мафини от бутер тесто. Майка ми работи като готвач и винаги съм я наблюдавала с удоволствие и съм искала да й помагам. От дете знам, че ще стана готвач. Затова не се колебах при избора си на училище. Това е моето училище. Убедена съм, че професията, която придобивам, ще ми помогне да си намеря работа както в региона, така и в курортите в България и чужбина. Изделията, които приготвихме днес, са предястие. Те се предлагат на различни приеми и други кетърингови събития. Изненадата тази година е, че нашето училище предлага възможност на завършващите седмокласници да запишат новата и актуална специалност кетъринг. Кетърингът е подготвяне и осъществяване на тържества, вечери, коктейли и конференции. Елате с мен сега ресторантьорите от 11 клас, че ни покажат как се подрежда маса и се сервират храна и напитки. Сервирането е изкуство, което има много тънкости. За мен вече те не са тайна. Моето училище ми ги разкри. Атмосферата, която момичетата са създали, е невероятна, а уменията им са професионални. Професия ресторантьор включва и изучаването на кетъринг. Тук ние имаме възможност да организираме и подготвяме тържествени събития. Приготвяме различни плата с хапки, деликатеси, сладки изкушения и много други. Харесва ми, че тук аз и моите съученици можем да развихрим своята кулинарна фантазия и всеки път да впечатляваме с различно художествено оформление на храната. Кетърингът спестява време и усилия, организира събития и мероприятия вместо вас и за вас. Гимназията предлага много възможности за професионално обучение и развитие. Нека ви представя и другите специалности. Тук се намира работилницата по шивачество. Тя е оборудвана с нови машини, които да осигурят модерни и комфортни условия за работа.
Модата е истинско предизвикателство. Часовете по практика ние се учим не само да шием, но и да конструираме и да моделираме облекла. Невероятно е, когато успееш да превърнеш идеята в скица, а скицата в готов продукт. Аз обичам да създавам модели. Обучението в гимназията ми дава възможност да експериментирам при изработването на различни облекла. Мечтая си някой ден да стана собственик на моден бутик, в който да предлагам своите модели. Може някой ден мечтата ми да се сбъдне, а господин Никол ще ме подкрепи. Сега ще ви заведа при представителите на една типично мъжка професия. Това са момчетата от специалност електрически инсталации. Здравейте, аз съм Галин. Винаги техниката е била интересна за мен, заради това избрах професия електромонтьор. Под ръководството на моите учители вече се научих да чета техническа документация и електрически схеми. Предстои ми да науча още как се извършва монтаж на електрически табла, на осветителни тела, на електрически машини и апарати. Съвременните условия на работа, при които се обучавам, съм сигурен, че ще ме превърнат в търсен и предпочитан специалист в пазара на труда. Професията, която изучавам, предлага много възможности за реализация. В сервизи за електрически уреди, системата на енергетиката, в фирми за строително-монтажни дейности, за реализация на собствен бизнес и други. Друга перспективна специалност в нашето училище е производството на мебели. Нека ви покажа и учениците, които я избраха. Професията, която аз избрах, днес е доста актуална на пазара на труда. Да създаваш мебели, които да придобиват функционалност и естетика на празно помещение, е доста дълъг и сложен процес. Моите учители ме научиха на това. Чувствам се готов да проектирам и конструирам мебели. Чувствам се готов да се впусна в нови предизвикателства в областта на тази професия. Гордея се, че завършвам тази професия, гордея се, че завършвам това училище. Знам, че ще успея да се реализирам в избраната от мен професия. Някой ден може да управлявам собствен бизнес за производство на мебели. Ако изберете моето училище, то ще ви даде възможност да проведете практиката си в чужбина. Нашите ресторантьори досега посетиха Берлин, Валенсия и Римини. Тази учебна година учениците от гимназията по специалност топлотехника и специалност електрически инсталации посетиха Портсмут, Англия. А сега Тургай ще ни разкаже за двуседмичния си престой в Англия. От 2 до 17 април проведохме своята производствена практика в град Портсмут, Великобритания. Ние бяхме 7 момчета от специалност електрически инсталации и топлотехника. През тия 2 седмици посетихме фирма за рециклиране на лаптопи и компютърна техника. Разходихме се до Лондон и видяхме караула и се разходихме край река Темза. Посетихме соларна лодка, запознахме се с приложението на възобновяемите източници. А през лятото нашите ресторантьори отново ще посетят Римини, Италия и вече чудесно се справят с приготвянето на паста и пица. Моето училище, желанията на учениците са на първо място. Затова тук се предлагат разнообразни извънкласни занимания – спорт, фризьорство и танци.
моето училище се предлага и придобиването на втора специалност, която ще повиши конкурентоспособността ви на пазара на труда. Качественото образование тук е гарантирано. Много от възпитаниците на гимназията са от други населени места, затова училището предлага общежитие, което разполага с компютърни, телевизионни зали, зала за фитнес и в сградата на училището се предлага и столова храна. Чуда се да ви запозная ли с директора на гимназията, но се притеснява да ми я пита защо не съм в час. Ще рискувам. Госпожо Николова, ще ни представите ли приема за тази учебна година? През тази учебна година професионална гимназия по лека промишленост и строителство ще извърши държавен прием при следните професии и специалности. Професия електромонтьор, специалност електрически инсталации и професия оператор дървообработването, специалност производство на мебели. Тези две професии са с втора степен на професионална квалификация. Училището ще извърши приеми за ученици с трета степен на професионална квалификация по професии ресторантьор, производство и обслужване на заведенията за хранене и развлечение и професия моделер технолог на облекло, специалност конструиране, моделиране и технология на облекло от текстил. През тази учебна година за първ път училището ще извърши прием след завършен 7-ми клас по професия ресторантьор, специалност кетеринг. Това е нова за училището, както и нова за града професия. Приемът е след 7-ми клас, кандидатстват се с изпитите от националното външно оценяване, с изпита по български език и литература и изпита по математика. Балообразуващи предмети са биология и здравно образование и химия и опазване на околната среда. Известно е, че в нашето училище се работи по много проекти. Ще може ли да ни разкажете за тях? Професионална гимназия по лека промишленост и строителство в последните 4 години работи по международни проекти, с което сме горди. Печелиме проекти по програма Еразъм Плюс. През тази учебна година училището работи по проект Европейски опит за качествено и професионално образование и обучение, в който проект ученици от две професионални направления – електротехника и енергетика и хотелиерство, ресторантьорство и кетеринг ще проведат своите производствени стажове в чужбина. Единият стаж на професионално направление електротехника и енергетика вече приключи. Очакваме хотелиерство, ресторантьорство и кетеринг да продължат през юли месец и да проведат своя производствен стаж в Римини в Италия. Много съм щастлива да обявя, че и тази учебна година отново кандидатствахме и имаме класирани 2 проекта по програма Еразъм Плюс, като единият е за ученици, които ще бъдат в Испания на свой производствен стаж. И много съм щастлива да обявя, че по втората сектор училищно образование, там отново имаме спечелен проект, където 6 учители ще проведат квалификационно обучение в Испания, Валенсия, на тема електронното обучение, нов подход за преподаване и учене. Не само с работа по международни проекти може да се похвали училището, освен това изпълняваме много проекти по национални програми и проекти, които са свързани с други финансиращи програми. Много съм щастлива да обявя, че в проекта на Фондация Америка за България, училище на бъдещето, сме класирани в 45-те полуфиналисти от 270 училища, които са подали проектно предложение. Надяваме се да успеем и да изградим център за интерактивно обучение, който много ще подпомогне учениците в тяхното обучение по всички учебни предмети в общообразователна и професионална подготовка. Довиждане, госпожо Николова. Всичко, което ви показах, ме накара да избера това училище, моето училище. А сега е ваш ред да избирате. А от мен довиждане, аз отивам в час.